Телефонът на лице е изключен от 3 дни. Никой няма да посегне на журналиста. Искам Росен Гацов арестуван. Трябват ми документи за нова самоличност. Ще летиш, Кука? Папката Шмекер. Близо съм. Трябва да кажеш истината, Косме. Крайно време да се получат заслуженото. Добре, мен. Напоследък доста често започна да забравяш за кого всъщност работиш. Знам, че играеш своя игра. Задубай се. Имаш време да решиш. Не мога така да се гъбаркам с Джаро. Човекът, отговорен за цялата тази организация, е Иво Андонов. Чинга си, нали? От Маргарети. Косъм! Ке паса, Тон Кука? Пътуваш ли вече? Трябваше ми близнак. Що бе? Какво е станало? След 2 часа ти искам София. Добре, Кука. Инспектор Киров, ГДБОП. Колега, арестувам ви на основание член 282 от Наказателния кодекс за престъпление по служба и злоупотреба със служебно положение. Чичко, забрави си чантата. Къде е досието на Мартин Христов? Какво досие? Оригинала на това. Толкова важен документ. Така ли се захвърля в автобуса? Някой ми го е подхвърлил в багажа. А тебе кой те подхвърли в колата на Иван Донов? Неколкократно! Наждал съм на колегите по 10 минути насаме с тебе. Ако си послушен, мога да сваля времето на 5 минути. В Иван Донов ли е оригинала? Стопата ти звъня. Що не си дигаш този телефон? Хванахме кратицата. Косъм е мъртъв. Знам. Трябва веднага да се покриеш. Ти си следващия.
Имаме колега в опасност. Тръгваме. Шеф, какво правим? Сигурен ли си, че е Иво Андонов? Това е единственото нещо, в което съм сигурен в момента. Дали не е малко късно? Ако искаш да го убиеш, ще ме направи още тук. Много неща се събраха. Да прибираме този Андонов на топло. Не. Ще го пуснем за външно наблюдение. Само той може да ни заведе при Мартин. Мартин? Мартин Христов. Полицай под прикритие. Престъпният свят вече знае за него. Редно е вие да го разберете. Боксерчето от Люлин. Боксерчето от Люлин беше преди 18 години. Когато започнах обучението. Анонимният свидетел на първото дело срещу Тоджаров. И не само. Без него изобщо нямаше да стигнем до дело. Той разби и печатницата за фалшиви пари. Нарколабораторията на Джаро. Осигури и свидетелката Силвия Велева. Сани. В момента всичко това губи смисъл. От снощи е в ръцете на Иво Андонов. И според мен живота му е в непосредствена опасност. Попов, целият ресурс на Министерството е на ваше разположение. Намерете го. Ало, Боби? Къде да дойде? В мола. Паркираш на първо ниво и те чакам в аптеката на първия етаж след 20 минути. Добре, защо толкова държи да ми го покажеш? Съседката Стела умря преди 3 дни. Всеки ден умират хора. Затова ли ме извика? Погребението беше вчера. Видях как я зарових. Днес идвам на работа и... Сигурен ли си, че погребах точно нея? Погребението беше при затворен ковчег. Какво е това, бе? Ново приложение. Livestream.bg показва всичко в реално време. Айде пак същото. Тодор, какво става, бе? Шеф Андонов май се усетил от 2 часа върти по един и същи маршрут. Спирал ли е някъде? Само за малко в мола. Гледай ги, бяха плътно зад него. Това нещо може ли да връща назад? Дай да видим мола. Още. Можеш ли да увеличиш? Това не е Иво Андонов.
Инспектор Тодоров, ГД БОП. Документите. Борис Михайлов Гюров. За 2 часа направихте 3 обиколки на околовръстното. При това с чужд автомобил. Трети път изпускам обивката за Карпет Макс. 1 килим трябва да взема. Документите на колата. Фирмена е. Пълномощно имаш ли? Не го носи. Ами като не го носиш, идваш с нас. Някакви новини за телефона на Иван Донов? Бил активен до преди 2 часа. Точно преди да влезе в мола се изключил. Помниш ли ме? А? Ламята. Ламята. След толкова. Шеф, телефон. Шмекер. Чичо ти дали те търси? Дали се тревожи човека? Сега вече мога ли да съм сигурен? Ще спасяваш света от лоши. И за какво? И дали докъде се докара? Иначе си добър. Изпокарахме се. Скапане си системата. Си избихме като кучета. А вие си го заслужавате. Сън и тя ли си го заслужи? Вчера погребахме към 10 нещо. Голямо погребение, бая народ беха. Добре, айде, давайте помощ. Елица Владева. Приблизителен час на смъртта около полунощ на 26 декември. 26 декември? Как точно е станало? Еми как? Погребението на жената е било при затворен ковчег. Що затворен? Катастрофа ли? Не, избор на роднините. Аз мисля, че тези подробности се уточняват предварително с погребалната агенция. Поръчителят на размяната е чакал подходящ случай, за да се отърве от тялото на Владева. Датата съвпада с смъртта на Ася Пантева. И при нея смъртта е настъпила около полунощ. Искаш да кажеш, че са били заедно? Нали Мартин Христов беше намерил едно момиче от контингента? Да. Тя потвърдила, че двете с Ася Пантева са били при Джаров в нощта на убийството. Ама каква е връзката с Елица Владева? Искам справка за телефонните разговори на Елица Владева във въпросната нощ. Добре.
Кога ще е готова ДНК експертизата? От ногтите на Влада? Утре сутринта. Добре. Позови на коса. Росене. Трябваше отдавна да си ми изтрил телефона. Събирам оцелелите танцори. Ще ми трябва хореограф. Фанал съм една балерина, дето е въртяла доста пируети между нас. Искам да ти я покажа, да решиме заедно какво правим. И Кука... Крум няма да ми липсва. Ще ме разплачеш. Къде си? Братле, с тази карта много тънко е. Какво има, бе, Кука? Иво се обади. Е? Трябва да се видим с него. Ти лут ли си, бе? Това е капан. Познай къде е траурния агент. Да не си е станал сам клиент. Не позна. В Дубай. Заминал е деня на погребението на Стела Зашева. Не е Лица Владева, искаш да кажеш. Той, дето му е платил да размени труповете, го е командировал. Задълго. Прослушани са записите от телефона на Джаро. В нощта на 26-ти в 22:53 Джаро е звъннал на Елица, за да я повика. Попов? ДНК-то под ногтите на Елица и на Джаро. Обади се в прокуратурата и тръгвайте веднага към апартамента му. Аз пътувам натам. Тръгваме. Господин прокурор. Става много опасно за теб. Бягай. Какво пак съм направил? Този път най-тежкото, братко. Каква неприятна изненада. Имам новогодишен подарък за теб. Така ли? Подарък, ау. По-скоро съм. И от кога шината на дядо Коледа има полицейски сирени? Не разбирам какво говориш, само че ще е добре да дойдеш да си го прибереш. Много ти благодаря. Само че пътувам за празниците. Вътре, да? Не излизам.
Усетил се. Или са го предупредили? Едва ли е стигнал далече. Национално издирване. Веднага! Да. Телефонът на Иван Донов се е включил някъде в района около Казича. Разговарял е с Джаро. Това ни прави на маймуни. Това е колата на оня глупак, дет се размени с Андонов. Всички входове и изходи са блокирани. Проверяваме всеки автомобил. Снимката на Джаро е навсякъде. Автогари, летища. Новите на всички телевизии. Прилагайте Иван Донов. Киров, имаш нещо за глава? Аналгин. Дай. Шефе, Джаро е обявен за национално издирване. Идеално, значи вече не го търсиме само ние. Моят човек ще те чака тук. Заобикаляте КПП и Линден. Ще минете ето от тук, през Баира. Човекът ми е опитен, има екипировка. Ще те приведе. В Гърция ще те чакат моите хора с готови документи. Те ще те прехвалят в Турция. Благодаря, Коцев. Само че ще ти струва двойно. Експресна поръчка. Другата част. От двойното в Гърция. За твоите хора. Окей. До Гоце Делчев. Давай. От към Южния парк или горе през зала Триадица? От към Южна България. Ама ти за Гоцето, за града ли? Че до там са към 200 км, по апарата ще покаже майка плаче. Колко? 300. Карай. Какво правим? Иво, като ме видиш, ще ми откъсне главата. Спокойно. Какво спокойно? Ние убихме майка. Ти никой не си убивал. Айде, слизам. Кога? Имаме доверие, брат, не знам какво правим. Виждал съм те някъде. Да не си учил в механото. Не. Ми къде си учил? В Тоха. Тя смени станцията. Да, и сега една извънредна новина от пресцентъра на МВР. Криминално проявеният бизнесмен Петър Тоджаров е нарушил мярката си за неотклонение домашен арест. Обявен е за национално издирване. Всички изходи на София са блокирани, като органите на реда щателно проверяват всички автомобили. Какво правим сега с тия блокади? Сега ще се откесем на Владая до утре. Отбий колата и спре. Балерина, казваш? Приема балерина. И що виси там? Разтяга се. Да си изпъне гръбнака, защото го чака Лебедова песен. Довел си охрана, да не те е страх от мен. Дали ме е страх от теб? Той човек уби майка ми. Той човек не е убил майка ти, Иво.
Той човек е един от тримата, които поръча през Джаро. Нали знаеш, че направи страшни свинщини, братле? Ти иде пак да ме съдиш ли? Казах истината. Никой не ми повярва. Жената, която обичах, се чукаше с най-големите ми врагове. Убиха я, после убиха майка ми. Какво трябваше да направя? Кажи, какво трябваше да направя? Не съм имал избор, Росен. Затова ли се опита да ми прецакаш схемата с кредитните карти? Това беше спортна злоба. И какво стана накрая? Пребахме всичко, братле. Това сме ние. 4-мата. Това не го брой. Шмекера. Тоя. Ми спаси живота 2 пъти. Длъжник съм. Мартин Христов. Шмекера. Полицай под прикритие. То буклук е виновен за всичко. Появи се и всичко почна да гние. И се разпаднахме, когато бехме най-силни. И сега си казвам, защо просто не му пръсна черепа и да се приключва? Си казвам, не, Иво, ще го заведеш при Джаро. Да му го навреш в лицето и той да се оправя. Защото Джаро го пусна в групата. Окей, виновен е. И ако го убиеш, какво ще спечелиш? Нищо. Не знам. Затова ти се обадих. Кажи какво да правим. Водим го. И после край. Да, същия. А за къде пътувахте? За Гоце Делчев. Хубав курс беше. Щях да си оправя лизинга за този месец. Таксито е трябвало да го закара до Гоце Делчев, което означава, че най-вероятно пътуват за Гърция. При създалите се обстоятелства обаче със сигурност ще смени посоката. Или се скатал в София и чака да падне блокадата. Джаро никога не чака. Джаро действа. Сигурен съм, че е преминал нашата блокада и в момента пътува или за Смолен, или за Златоград. Значи чакаме новини от граничните пунктове. Не, нищо не чакаме, Киров. Нищо не чакаме! Най-вероятно ще мине зелена граница. Затова е най-добре свалете блокадата. Да не притесняваме столичани. Айде, пристигна. Да си жив здрав. Жив и здрав. Добър ден. Къде? Нагоре, към Ледница. Скачаш се метна, ама не знам дали се изчистили път. Имаме снимките на тримата основни каналджии. Джаро няма да рискува с някакви мишоци. Николай Драгоев. Драгоев е рисков играч. Джаро няма да му се обади. По-скоро ще играе с някой от тия двамата. Кои действат Смолен и Златоград? При каналджиите няма разпределяне на зоните. Джаро на времето имаше бизнес с Коцев. Да предположим, че Джаро играе с Коцев. Целта е Гоце Делчев. Появява се свидетел таксиметровия шофьор. Джаро сменя дестинацията. Въпросът е сега. Дали ще смени и каналджията? Зарев и Манолов, заминавате за Смолен. Шефе, ми ако е тръгнал някъде другаде. Ще имате нов шеф.
Ако се наложи, ще разходите и до Златоград. Действайте. И какво има по Варна? Вятър. Знам го аз това вятър. Да ти кажа, аз пътя за Ледница до сега изчистен не съм го виждал. Ще се разходя пеша, мам. Не е за пеша, това са 4 километра. Като парното е, ама топли отвътре и не запотяват джабовете. Хубаво е, не съм пил такова до сега. А сега новините в 6. Все още продължава изпирането на подземния пол. Ей, тук винаги изчезва. Опа! Казах ли ти, няма да стане. Колко кажеш, че догоним? 4 километра? Ако искаш да те споменават утре в новините, тръгвай. Те и твоите хора не са стигнали, виж, няма следи. Я им звъни да питаш. Звъни им, да? Няма батерия. Няма, то вече се стъмни. Качвам те при мен на септември, утре ще звъним на Киро от Ледница да видим какво е положението. Айде, слизай. Иване, пак не сте завили шините. Айде, който си кара шини, да си покрива. Бях ви казал. Аз ти оставя телефона. Ела те запозна. Магидали. Брат ми. Добър вечер. Снахата Елена. Приятно ми. Племеницата. Мила. Приятно ми. Стефан, приятно ми. Ела сега да ти покажа къде ще спиш. Да стани се и после ела да вечеряме. Коцев, не стигнах до Ледница. В септември са. Това е добре, само че и моят човек не е стигнал. Значи остани там сега и утре сутринта ще се чуе. Ай. Окей. Септември. Срещнах ли се Джаро? И? Мой човек трябваше да го чака в Гоце Делчев, за да го прихвърли в Гърция. Сменихме се с Смолен. Времето се развали и изчакваме. Той къде изчаква? Хиша Септември. Край село Мугла. Сега се прибираш при жената и тази поръчка забравяш. Свалите главния плъх. Тръгваме. Иво, звъниш ли? Проверявам дали си тук. Слушам. Сигурен ли си?
Телефоните на Иван Донов и на Мартин Христов са отчели активност. Няма да стане, Стефане. Чух се с Киро. И той се опитал вчера да се качи до ледница. Няма минаване. Чакал група за Нова година и те са отказали. Ако искаш, мога да те сваля надолу. Ама пък, що не останеш да празнуваш с нас, а? Когато той започне да ти плаща сметките... Голям празник ще бъде. Може да си говориш с него колкото си искаш. Приятелчето по телефона, любов, знаеш. Младежи, младежи. Понеже баща ми взе телефона... Ти какво правиш, бе? Ей! Ало. Телефонът, за който говорихме, отчете активност. Клетката? Село Мугла, по пътя за Смолян. Там има само 2 хижи, клетката е върху покрива на едната. Та клетка какъв радиус покрива? От 1 до 12 км. Идеално. Информацията до шефа си гледай да я забавиш колкото можеш повече. Няма да мога много, но ще опитам. Извинявай за телефона. Елена, какво ще правим за обяд? Ами има телешко във фризера. Извади го да го размразиш. Умоляват се всички граждани, които могат да дадат информация за местонахождението му, да се обадят на телефон 112 или в най-близкото подразделение на МВР. Анонимността е гарантирана. Телешко ли казахте за обяд? Зарев, какво става в Смолян? Още не сме видяли Коцев, но Драгоев и Цецо Парушев са в града. Още нещо. Джаро е засечен. От техническа се обадиха. Село Мугла, около Смоляна. С повече кръв, както го обичат французите. Сеня. Така, най-важната част на операцията е така нареченото обезкостяване. Започваме с обезкостяване на ябълковата кост. След което внимателно, много внимателно, изрязваме сухожилията. Как като видя някой да ми се лигаме, направо ми се отяжда. Нали няма си развалено, бе? Нали? Нали? Да. Ето. Браво. Към телешкото. Прибавяме. Ситно нарязан лук, който ти ще нарежеш след малко. Диви сил. Тънък привкус на розмарин. Това не. Майорана.
черен пипер и бяло вино, ако има, нямаше в избата. Сега, моята асистентка ще ви направи демонстрация за това как се реже лук. Моля, внимателно с ножа. Не, така никога не се реже лук. Рискуваш да ти се случи това. Извинявай. Извинявай. Ръката се прибира във формата на ябълка, ножът се опира плътно до пръстите и срещу започва да се реже. Ето така. Така, браво. Леко и сръчно. Браво, чудесно. Искаш ли да се обадиш на гаджето сега? За награда. Ще дам това. Чакаме ли някой за обяд? Сигурно е бай Славе, поръчах му продукти. Хайде бе, добри, умрях от студ. Къде си наредил така? Ударих се тук нещо. Ще мине. Мерси, бай Славе, мерси. Айде, весело посрещане на новата година. И много поздрави там на твоите бившите. Не е лошо. Коя признака? Сред природата. Според вас колко водим на куките? Петров, гражданска защита. Не може да ви пуснем без вериги. Времето се влошава и е почти непроходимо. Кю седмица карал ли си някой? На къде сте се запътили? Към хижа Септември ще караме нова година с компания. Живо прасе караме в багажник. Ама остра всичко. Целият багажник е в лайна, не се трае. Да, се качвам. Прасе в Кю седмица. Хайде, давай. След 10 минути. Викай колкото можеш. Тая пушка. Има ли патрони? Горе в гардероба в моята стая. Това ли е човек? Какво е станало? Добри е много сърдечен човек. Винаги като ходя при него, ме кани, пиеме по едно. Обаче днес се държа много особено. Затвори ми вратата и имаше рана и тук. Прясна рана на челото. И ми казва да носиш много поздрави на бившите. Ама аз съм отдавна вдовец, ама съм бивш полицай. И ме погледна особено. Даме. Това ли е остатък от жалката ти банда? Това беше твоята банда. Има и още един. Любимецът ти. Верно, че ми беше любимец.
Преди да решиш да ми влезеш в обувките. Имаш око за таланта, трябва да ти се признае. Само с последния се обърка. Това е за тебе. Ако ще говорим, сваляме оръжието. Първо ти. Шмекер. Той Попов никога не е имал въображение. И това ли е подаръка, за който би толкова път? Води то, за който ме мислиш. Анонимният свидетел на първа инстанция. Мартин Христов. Полицай под прикритие. Попов се оказа по-хитър от тебе и ти набута змия в гащите, без да се усетиш. И сега дойде да ми докажеш, че си предател. Мислих да го убия. После казвам не. Който го е създал, той да се оправя с него. Искаш да застрелям Ченге в присъствието на 3 свидетели. Предлагам ти да си поемеш отговорността най-накрая. Шмекер, ти наистина си Ченге. Знаеш колко хора си отидаха заради тебе? Гелето. Сани. Ники. Косама. Ти нали си от добрите? Бяхме семейство преди да се появи този буклук. Никога не сме били семейство, Иво. Никога не сме били семейство, защото не сме имали баща. Не беше баща за нас, не беше баща и за дъщеря си. Няма да го вземия. Избра властта и парите. Ще е щастието на дъщеря си. Няма да говори! Не ме прекъсвай! Ще си да е труп и тя! Няма да говори за нея! Беше я страх от тебе. Махвай! Аме правим глупости. Чаро! Не дей! Не го прави, моля те! Не го прави! Всичко е наред, брате. Всичко е наред.
ли? Твое. Дишай! Дишай! Ще ме потърсят. Искам да се погрижиш. Не го мисли. Искам да се погрижиш. Не го мисли, дишай, братле. Дишай. Иво! Иво! Сега престъпник ли умирам? Иво! Иво! Кука! Попа! Кука! Периметъра! Бързо, карайте го в болница. Колко километра до границата? По туристическата пътека около километър и половина. Иначе през билото 300-400 метра. Джаро не трябва да мине границата. Бензина ширината е за не повече от километър. Последите! Стойте тука!
Това е телефона, Иво.